От ефира директно към политиката. Познат сценарий с ново лице. След като Мария Цънцарова обяви, че е свалена от ефир и впоследствие освободена от BTV, стана ясно, че случващото се далеч не е просто медиен скандал. По информация от политически среди, тя вече подготвя преминаване към ППДБ. Според запознати с битието на Цънцарова, от няколко месеца тя е любимка на ръководството на Да, България и е разглеждана като подходящо разпознаваемо лице, което да говори директно на хората. Именно от такъв тип фигури коалицията изпитва все по-осезаем недостиг. Хора с екранно присъствие и готови послания. Междувременно, BTV излезе с официална позиция, че раздялът е заради многократни нарушения на редакционни политики и изразяване на политически позиции в ефир, като по данни на медията са били предложени алтернативи за професионално развитие, които тя е отказала. Сценарият е добре познат. Журналистиката като трамплин, ефирът като подготовка, а политиката като следваща логична спирка. Случайност или внимателно подготвен преход? Последвайте страницата и напишете мнението си в коментарите.